Добър вечер, скъпи приятели! Отново сте ни на гости в офис Siberian Wellness в Плевен и аз съм поканила Даниела Дочева. Здравей, Диди! Здравей, Лари! Вероятно, вие ще кажете, ние я познаваме, Диди. Определено, така да. Така е, да. Няколко видео имаме, много интересни с нея. И сега не е Коледа, както обикновено записваме разни интересни неща по Коледа. Но ние с Диди се познаваме отколкото с Сибирско здраве в Плевен. О, да. Преди това. Преди ние това. Ние с Диди се познаваме преди това. А да, да, определено. Преди но, това. Но Сибирско здраве, откакто е в Плевен, и ние с Диди сме там. Също да. В Сибирско здраве. Да. Защо ви казвам всичките тези неща? Защото разбрах от вашите запитвания и от разговори, не само в коментари в YouTube, че на вас са ви интересни реални случки от живота. Какъв точно ефект получава от нашите продукти? От това, кой как го използвал и какъв резултат е получил? И питах, Диди, за тези 12 години имаш ли нещо интересно да споделиш? И да, Диди има. Разбира се, случаите са не един и два, но аз се спрях на два случая, на едно интересно приложение на любимия балсам с широк спектър на действие – корен. Започвам от първата история. Тя касае дъщерята на моя приятелка, която на 17 годишна възраст, мисля, че беше тогава, когато внезапно се разболя от херпес зостер. Предполагам, че повечето хора знаят, че това е едно много неприятно вирусно заболяване, което е свързано с едни обриви по тялото, те болят, сърбят, парят и ситуацията е много неприятна. Вдига се и температура често и то така доста висока. Моята приятелка сподели с мен тази информация, че има този сериозен проблем и аз и предложих незабавно да си вземе нашия невероятен продукт Новомин, този антиоксидантен комплекс, който прилагаме в толкова много случаи успешно и в голямата доза да започне да го дава на момичето. Да, за да спрем възпаление. Да, и да се борим с вируса. И съответно за външна употреба, за да маже тези херпеси, неприятни образования по кожата, по тялото, които е получила, балсама Тайната на лечителя. Всички бяха изключително изненадани от бързия резултат, който тя получи наистина в рамките, може би, на няколко часа. Температурата беше свалена, раните съответно бяха започнали да погарят, болката стопирана, защото той боли и сърби, въобще е много неприятно. Тя естествено си продължи така едно известно време да си приема голямата доза по 8 капсули на ден, за да може да е сигурна, че ще подкрепи имунитета си и това нещо няма да рецидивира или да има друг проблем, който да се появи. Да, да се справи. Точно така. Но всички бяха безкрайно изненадани от това светкавично действие на нашите любими продукти. Те всички са ни любими, но в случая се фокусираме върху Новомина, който е наистина нашето оръжие в невероятно много случаи с бърз ефект и винаги така трябва да е наблизо според мен във всеки дом, за да може човек, когато усети някакви неразположения, да може само да посегне, да реагира с голямата доза и да стопира проблема. И то веднага. Да, да. Веднага, да не се бави, за да не се... Да, и какво общо има корен? Корен... Общото с него всъщност не е общо. Корена има отделна история. Нека да споделя и за нея. Освен всичките му невероятни приложения на този продукт, който е мой любим. Аз винаги имам вкъщи по няколко такива балсама, за да мога светкавично да подаря, ако трябва, или на няколко се наложи да ползва. Ние сме запознати с неговите невероятни употреби. Широк спектър на действие, кости, стави, температуро понижаващо, болко, успокояващо, подкрепяне на имунитета чрез малките кръвоносни съдове и какво ли още не, какво ли още не. Това наистина е любим мой балсам. Пак за светкавична употреба при проблем, който възниква при първи симптоми на грип, така. Но, освен това, не знам колко хора са обърнали внимание, че корен е изключително ефективен и при мастопатия. Не знам колко са пробвали
това негово приложение, описано в информацията, с която ние разполагаме, на трислойна марля, се слага малко количество от него, прави се компресче, апликация и се стои известно време, като естествено човек трябва да е упорит. Но ето сега ми идва още една история, в тази връзка точно, на една млада родилка, моя приятелка, която получаваше мастопатия, запушване на каналите, кърмата не искаше да тече, беше голяма мъка. В резултат тя получи едно образование много голямо, което много я притесни. Аз бях сигурна, че наистина най-вероятно става въпрос за запушване на канал, невъзможност да се стича кърмата и я посъветвах незабавно да започне да си прави компреси. В резултат на това проблема очумя за изключително кратко време, наистина в порядъка на 2-3 дни. Това е едното невероятно приложение, което припомням само. А другото, което в практиката аз реших да експериментирам дали би бил ефективен корена, защото ние постоянно откриваме и нови приложения на нашите прекрасни продукти или откриваме и това, че те са взаимозаменяеми в много случаи, като нямаш едното, веднага реагираш с другото. Та, реших, че мога да проверя как би подействал корена в този му вид като компрес, когато човек има липом. И открих, че ефектът е невероятен и безапелационен. Предполагам, че всички са запознати. Лечението на липом е оперативно, хирургично. Той се отстранява. Да. Няма алтернатива, няма предложение, което да помогне на човек, пък да провери дали нещо друго по-така неинвазивно би помогнало. Но аз приложих върху мои близки хора, които получиха невероятен резултат. Естествено, човек трябва да е упорит. Няма как да си представим, че ние в рамките на 2-3 дни тая масна тъкан, особено ако става дума за нещо по-голямо и сериозно, е сега веднага ще стопи, но ефектите се виждат още наистина на първите дни. Това образование започва да намалява и това е видимо. Човек го вижда с просто око, не е необходимо да ходи и да се гледа на някакви апарати и уреди. И та, мой любим корен, вече мисля, че може да го препоръчаме и в този случай, едно невероятно мое си откритие, което споделям с вас, за да ви бъде полезно. Не можеш даже да си представиш колко се радвам, че днес като покани да. И ти сподели точно това, защото майка ми има липом. Още от довечера започвам. Започвай. Чудесно, благодаря, Диди. Моля. Другата история, която съм си подготвила, е на едно младо момиче, на една позната, с която се срещаме случайно на центъра, заговаряме се, не сме се виждали много време. И тя споделя, че дъщеря има много сериозен проблем с месечния цикъл. А какъв именно е той? Като дойде, няма спиране. В резултат на което хемоглобина, съответно други показатели, са не в тези норми, в които трябва да бъдат. Тя беше много притеснена, защото сподели, че е изпробвала вече всичко, което би могло да бъде изпробвано, включително стандартните хормонални препарати, които лекарите естествено препоръчват в тези случаи. Но единственият ефект от тях, който детето е получило, казвам дете, защото пак там около 15-16 годишна беше тогава, когато се случи това. Та единственият ефект от тях бяха едни килограми наднормено тегло, което беше сринало самочувствието, с което тя вече не знаеше как да се бори. И вместо един проблем си беше създала на практика два. Освен това, майката беше изпробвала и всякакви продукти на компании, които са и попаднали пред погледа като информация. Хранителни добавки, всякакви други, даже неща, за които не бях чувала, че се предлагат. Но тъй като семейството има възможности, естествено това е детето, няма как да не експериментираш, много ясно, че ще се възползваш от предложенията, които са ти отправени до този момент. За съжаление, и там резултата беше нулев. Момичето продължава с този невероятен проблем, който и създава много сериозен дискомфорт, много нисък хемоглобин, съответно всичките негативи от това, които следват, теглото продължава да се качва, тя с никакъв социален живот, просто някакъв кошмар. И тогава аз си предложих, нека да изпробваме как ще се случат нещата с нашите продукти, за които ние знаем само прекрасни неща.
Естествено, влязохме в една тримесечна сериозна програма, в която има доста продукти. Първо да изчистим организма. Ето тук ще покажа нашите легендарни извори на чистота в двата им варианта. Трипл сет и извори на чистота, които всъщност са продукт програма. Това не е един продукт, това са три флакона, които изчистват организма на ниво клетка. Започнахме оттам, след това добавихме и други продукти. Ето го и нашето органично желязо, което нямаше как да не фигурира в цялата програма, след като тя имаше липса. Ето го и невероятния ни чай, женска хармония, който трябваше да регулира фитоестрогените. Естествено, аз тук съм приготвила един продукт, който не е за нейната възрастова категория, но няма как да не го покажа, Хронолонг. Това е един продукт, който няма аналог. Няма аналог, човек няма с какво да го замести, след като влезе във възрастта 40+. Това е продукта, който регулира нашите женски хормони и който минимализира негативите от настъпващите нормални изменения с менопаузата и така нататък. Даже, Джиджи, ще добавя, да, понеже говорим за Хронолонг в момента. Много често да срещам такъв въпрос и хората питат. Добре, ние казваме, това са фитоестрогени. Да. Хората чуват само думата естрогени, да, не чуват думата фит. Първата съставка. И да, и сега пак на едно младо момиче, което много иска да стане майка, но има проблем, uh-huh, нали, с ендометриоза. Да. И на нея лекарите са казали, че има по-голямо количество естрогени в организма. Така. И изведнъж аз си казвам за този препарат, който е в нашите програми за ендометриоза, и тя, след като е четящо момиче, нали, което препоръчвам на всеки един да се интересува добре от това, което ще приеме в организма си, и тя ми пише: да, но аз имам голямо ниво на естрогени, а този препарат, който сте ми препоръчали, той няма ли да ги повиши? И аз си казвам: не, няма. И момичето това също трябва да се отчете. Започва да чете. И сама открива, че фитоестрогени всъщност контролират и регулират нивото на естрогени. Те няма как да ги повишат, а точно обратното. Да, точно така, и това е много важна информация, която ти споделяш, защото хората трябва да знаят, че има аналог на синтетичните хормони, които обикновено водят до един дисбаланс, и там лекуваме едно, но се появяват други проблеми, които след това започваме с тях да се занимаваме и малко в един омагьосан кръг се влиза. Така е. Та, моята история да продължи. Това момиче още първата седмица тя получи видим резултат. Стигна се до едно много бързо регулиране на цикъла. А бонуса от всичко, което тя направи, защото започна все пак с програмата за изчистен организма на ниво клетка, бяха и свалените килограми, което ние не сме го търсили като цел, защото имахме друга по-важна, но ето, че тялото като се изчисти, се получи и този бонус ефект. И тя беше естествено безкрайно щастлива. После вече във времето с някакви продукти поддържаше само тези свои проблеми, които явно така е предразположена към тях. Благодаря, Диди. И това също е много важен момент. Когато към нас се обръща човек, който има някакъв сериозен проблем, да, няма как да му помогнем с някакво вълшебно хапче. Естествено, хапче. Да. Имаме програма, която програма е проверена, направена от нашите учени в Новосибирск, и тази програма отнема от 3 до 6 месеца. Зависи с какъв проблем, да, човека се обърна. И хората питат: и сега аз какво, цял живот ли трябва да го пия? Не, не трябва да го пиш цял живот. Просто реши проблема и след това само се поддържай и слушай организма си. Прави профилактика, всъщност това, което съветват всички лекари, а и всеки интелигентен човек трябва да знае, че това е важно. Да профилактира здравето си, а не когато то започне да се разпада, да се втурваме с бесни темпове и невероятен стрес, да го спасяваме. Да, и както обича да казва нашия оператор Ваню, когато се обърни каруцата, тогава човека идва да търси помощ, да, което често много е късно. Ми да спрем, те историите, да, са безкрайни. Са на мен много, и други ми изплуваха, но... Да, но това ще го ще направим следващия път. Дълго. Ще разкажем още, ще поканим и други хора, разбира да се, споделят своя собствен опит. Надявам се, че ви е било интересно. Абонирайте се за канала, а ние ще продължим да ви разказваме интересни истории. И ви желаем здраве с корпорация Сибирско здраве.